Здравейте, приятели на футбола! Добре дошли в Стара Загора! Един срещу друг, Берое срещу Пирин в втори двубой от петия кръг в първа професионална лига. Това ще бъде четвъртия двубой на домакините през настоящата кампания, след като на старта срещата им с Лудогорец бе отложена. Пирин вече изигра 4 мача, събра обаче 2 точки по-малко от настоящия си съперник. С други думи казано, един срещу друг се изправят седмия срещу деветия във временното класиране на първа професионална лига. Георги Димитров, главен съдия на тази среща. Негови помощници са Георги Славов и Борислав Колев. Допълнителни асистент съдии Тихомир Алексов и Вангел Вангелов. И към титулярните състави на двата отбора. В редиците на домакините на вратата с 22 номер е Благой Макенджиев. Пред него в защита от дясно с 21 номер Венци Василев, от другата страна с 28 номер Веселин Пенев, в центъра с 71 номер Илия Миланов и с 6 капитана Иво Иванов. Дефанзивен полузащитник с 4 номер Кухей Като. Той ще бъде единственият футболист в редиците на старозагорци, който ще има подчертано дефанзивни функции в тази средна линия на зелените. Пред него отляво с 17 номер Педро Маркеш или Педрито, от другата страна с 11 номер Неманя Милисавлевич в предни позиции, с 14 номер Георги Божилов, с 19 Александър Василев и с 7 номер на върха на атаката за първи път сред титулярите през настоящата кампания Александър Колев. По този начин ще бъдат разположени възпитаниците на Александър Димитров. Александър Димитров, който се извини за поражението, за начина по който Берое игра в последния си шампионатен сблъсък, когато тимът от Стара Загора при визитата си в Бургас загуби от Нефтохимик с 0-1, навлизайки в ролята на фаворит в онази среща след 100%-овия си старт и двете победи в първите два мача. Това е човекът, който от този сезон води Берое, Александър Димитров, който прави две промени в сравнение с двубоя срещу Бургазли. Вместо Ерик Почански на върха на атаката, Александър Колев в средата на терена, пък за първи път през този сезон в първа професионална лига. От първата минута няма да стартира Васил Панайотов, вместо него Педро Маркеш. А формацията по този начин на Берое търпи известни изменения и беройци изглеждат доста по-офанзивно. Видяхме и Стефан Генов, наставникът на Пирин, който не прави нито една промяна в сравнение с 11-те, които започнаха срещу ЦСК, измъкнаха точка срещу армейците, точка, след която дойде и оставката на наставника на столичния грант Христо Янев. Красимир Костов на вратата на Пирин с 76 номер, пред него в защита с капитанската лента по десния фланг на отбраната с 21 номер Александър Башлиев. В центъра с 3 номер Румен Сандев и с 29 номер Алешандре Ханс. По левия фланг на отбраната действа Кристиян Пощърнак, който видяхме сега да се намесва, а пък за Краси Костов няма да има проблем да овладее топката след центрирането на Георги Божилов. В средата на терена с 14 номер Стилян Николов и с 24-ти Антон Кослинов ще бъдат двойките дефанзивни полузащитници, които свършиха изключително много работа срещу ЦСКА. Справяха се великолепно там, не се дадоха без битка в средата на терена и в крайна сметка помогнаха да бъде извоювана точката, напълно заслужена, трябва да добавим. Пред тях с 30 номер Тодор Траянов на двата фланга, отляво с 15 Димитър Благов, от другата страна с 7 Тони Тасев, а в предни позиции с 19 номер ще действа Станислав Костов, отново Божилов. Потърси Георги Божилов Александър Колев. Александър Колев обаче бе изпреварен от Румен Сандев. Първия голов удар в срещата. Активно начало от Берое. Със сигурност тимът е решен да започне този път по правилния начин, след като не успя да навлезе изобщо в двубоя срещу Нефтохимик. Наглед тогава Берое имаше игрово превъзходство, изстрел, който е блокиран. Това не бе никак лоша възможност, съвсем рано в двубоя. Тони Тасев тук игра с глава, Тони Костадинов загубих тук пред собственото си наказателно поле гостите. Добра техника на Георги Божилов. След това обаче Александър Колев не успя да влезе в комбинация със свой съотборник. Още една грешка, този път на Александър Башлиев. Не се получи центрирането отляво обаче.
Нервно начало за Пирин. А агресията в началото на срещата определено накланя везните в полза на Берое, що се отнася до игровото темпо. Сандев. Това, което Стефан Генов със сигурност ще иска от своите възпитаници, те да останат спокойни, да останат хладнокръвни. Ясно е, че Пирин ще приеме играта в един или друг етап от срещата. Може би и доста честичко. Предстои да разберем в собствената си половина. Доколко обаче тимът ще бъде солиден, доколко играта на Пирин ще бъде изчистена от грешки, това може да се окаже много важно, за да може тимът да си тръгне към Благоевград с нещо от двубоя. Много по-подреден, много с повече идеи в предни позиции. Трябва да бъде пък Берое, ако не иска във втори пореден двубой да не се умее да се разпише и във втори пореден двубой да не стигне до всички точки. Обещаваща атака на Пирин. Костов, Благов, Антон Костадинов. Башлиев върна назад. Центриране в наказателното поле. Там обаче Станислав Костов няма абсолютно никакви шансове. Много добре бе блокиран той от Илия Миланов. И сега Венци Василев се впуска в атака. Надясно, където виждаме Педро Маркеш. Поне от началото на двубой изглежда така, че Педро Маркеш ще действа от дясно на атаката на Берое. От другата страна ще бъде Александър Василев. Георги Божилов и Немanja Милисавлевич ще бъдат футболистите зад гърба на Александър Колев. Очакваше се Милисавлевич да бъде един от тези на фланга за Берое. Поне в първите минути обаче Александър Димитров е избрал нещо друго, нещо малко по-различно. Може да действа на всяка една позиция зад гърба на централния нападател Немanja Милисавлевич. Изключително опитен футболист. Илия Миланов. И прибран добре в собствената си половина. Иво Иванов. Хубаво подаване наляво към Веселин Пенев. Добра техника от левия краен бранител. Това е възможност за Веско Пенев. Центриране в наказателното поле. Педрито остана под топката, а последвалото пращане отново на топката в пеналтерията не доведе до опасност от самата граница на наказателното поле. След това Георги Божилов прати топката високо над вратата. Ето го втория случай, в който Венци Василев този път центрира, а опита за нестандартно отиграване на Георги Божилов просто не му се получи. Алешандре Ханс потърси Димитър Благов. Станислав Костов сега преследва Илия Миланов. Божилов загуби въздушното единоборство с Стилян Николов. Попроменена е позицията на Стилян Николов, между другото. Свикнахме да наблюдаваме Стилян Николов в центъра на отбраната, редом до Румен Сандев. Едно от новите лица обаче в Благоевград. Дошлия в началото на сезона Алешандре Ханс, който пропусна началото на кампанията, защото изчакваше необходимите документи, за да започне да играе. Тук че трябва да бъде в полза на Пирин и е. Бразилецът с германски корени от мига, в който вече бе на разположение на Стефан Генов, е несменяем титуляр в неговата селекция, което направи така, че Стилян Николов да получи позиция малко по-напред по терена. Тони Тасев, страхотна скорост от Тони Тасев. И това обаче не бе достатъчно, за да бъде преодолян Иво Иванов. Много добре капитана на Берое подсигури Веско Пенев, който бе преодолян отдясно на атаката на Пирин. Пирин започна сезона с много разочароващо поражение пред собствена публика от Черно море с 1-3, след като чрез Влади Златинов откри резултата тогава. Последваха обаче 3 попадения в вратата на благоевградчани и така орлетата останаха с празни ръце от първото си домакинство. Веднага обаче последва второ и там като че ли съдбата намигна на зелените, които с късно попадение на Станислав Костов стигнаха до всички точки срещу Локомотив Горна Оряховица. Това за сега
се оказва единствени успех на Пирин през този сезон. Последва поражение от Дунав в Разград с 0-1, за да дойде и равенството срещу ЦСКА. Много по-позитивен бе стартът на Берое. Победа след обрат при това срещу Славия в София. 2-1 с голове на Александър Василев и Георги Божилов. А веднага след това Берое спечели и градското дерби срещу Верей. Отново Георги Божилов се разпишеца. 1-0. Тогава, за да дойде и много разочароващото, не само като резултат, но и като представяне от беройци. Сблъсъка срещу Нефтохимик в Бургас. Антон Костадинов успя да спечели топката в средата на терена. Веско Пенев се намеси добре. Тони Тасев не се отказа обаче и отмъкна топката и бе извършено нарушение срещу бързоногото крило на Пирин. Добре започва Тони Тасев тази среща. Първоначално Веско Пенев успя да пресече опита за извеждащо подаване към Тони Тасев. Тони Тасев обаче за секунда не се отказа да преследва топката и бе възнаграден за усилията си. Доста високо е темпото в началото на срещата. Около 20 градуса температура на въздуха тук в Стара Загора, дори под 20, около 19. Перфектни условия за футбол. Изглеждат свежи футболистите и на двата отбора. Хубаво центриране, има обаче засада. Александър Башлиев иначе остана под топката. Окуражаващи ръкопляскания от Стефан Генов от трима футболисти, включително и Башлиев в червено. Бяха зад последния от отбраната на Берое. Никакви съмнения относно редовността на това съдийско отсъждане. Веско Пенев потърси по левия фланг Александър Василев. Ще бъде нарушение в полза на Берое, след като Александър Василев изпревари Румен Сандев. Вижте изражението на Сандев. Отлично осъзнаваше той, че няма как да се измъкне при тази ситуация и действието му да остане ненаказано. Добър шанс е това за домакините. Петима футболисти в зелено-бяло в наказателното поле очакват центрирането. Дали то ще дойде от Неманя Милисавлевич обаче. И Венци Василев, и Алекс Колев, Георги Божилов, разбира се, Иво Иванов. Най-високите са там. Ето го подаването. Краси Костов успя да стигне пръв до топката и да я прати достатъчно далеч от наказателното си поле. Условия за контратака на Пирин. Тони Тасев заплашва да се измъкне тук. Кой ще бъде по-бърз? Задържа Тони Тасев. Пада. Няма извършено нарушение срещу Тони Тасев. Сега обаче има такова срещу Георги Божилов. Още веднъж демонстрацията на страхотна скорост от Тони Тасев. Александър Василев обаче не му отстъпи нито за секунда. Много опасни изглеждат контратаките на Пирин в началото на срещата. Изглежда момчетата на Стефан Генов се поуспокоиха след нервното начало изобщо на сезона. Доста повдигащо духа бе равенството срещу ЦСКА. Башлиев. Добра бе идеята на Станислав Костов. Не се получи обаче изпълнението. Стилян Никол върна назад към Кристиян Кощърна. Краси Костов. Сандев. Още един опит за извеждащ пас зад гърба на беройската отбрана. Тони Тасев преследва топката. Не за първи път, между другото, от началото на срещата. Станислав Костов, когато Пирин разиграва, се изтегля малко по-назад. Опитва се да атакува той от втора позиция. На върха на атаката застава Тони Тасев. Именно с подобни 40-50 метрови подавания се цели с скоростта на Тони Тасев да бъде преодоляна
домакинската защита. Илия Миланов към Иво Иванов. Топката е пратена на фланга към Веселин Пенев. Венци Василев. Центриране на Венци Василев. Успя Георги Божилов да играе с топката. Не обаче и да я насочи към свой съотборник. Имаше извършено нарушение тук. Кохей Като. Това бе срещу Стилян Николов. Много черна работа върши Стилян Николов тук пред защитната четворка. И се справя никак не лошо в тази своя нова роля. Няма фал и тук. Няма как обаче Александър Колев да стигне до топката. По-добре пласиран от него Румен Сандев. Много стабилни изглеждаха Румен Сандев и Алешандре Ханс срещу ЦСКА. Не се получи и тази атака на домакините. Тодор Траянов. И той загуби. Зачестиха грешките в средата на терена и от двата отбора. Милисавлевич. Подкрепен е от Педрито. Хубаво центриране на Педро Маркеш. Там обаче още веднъж Алешандре Ханс успя да изпревари Александър Колев. Кощърна. Единият от двамата чужденци в състава на Пирин, където по традиция се разчита почти по-настоящем, изцяло на местни момчета, не само българи, момчета от региона, от югозападна България. Трябва да си оттам, за да играеш в Пирин. Времето е показало именно това. Стефан Генов обаче каза нещо много интересно по темата в началото на сезона. И след като и тази атака на Бероя не се получи, ще ви разкажа. Той заяви, че става все по- и по-трудно с подобен местен талант да бъдат постигани резултати в първото ниво на футбола в страната ни. И затова прибегна до услугите и на Кристиан Кощърна, и на Алешандре Ханс. Но въпреки това тимът остава изпълнен с качество и то местопроизводство. Всеки един от останалите, 9 в титулярния състав, е от Благоевград или региона. Определено Тони Тасев се задържа на върха на атаката на Пирин. А той има и то доста сериозно предимство от към бегови качества и срещу Илия Миланов, и срещу Иво Иванов. Най-сетно отново се премести от дясно. Антон Костадинов преследваше Кохей Като. Милисавлевич. Задържане Маня Милисавлевич. Тодор Траянов срещу него. Много агресивни са орлетата, но успяха обаче да отнемат. Веселин Пенев. И той принуден да върне назад, след като не намери вариант да продължи атаката. И след поредното центриране в наказателното поле на Пирин, което не представляваше дори минимална заплаха за благоевградчани. И сега Бероя ще пробва пак Георги Божилов в тази свободна роля на плеймейкър зад гърба на нападателя. Много комфортно се чувства Георги Божилов в нея. Кохей Като. Иво Иванов.
Отново Като. Усети се леко напрежение тук, което се увеличи след като и пасът на Иво Иванов бе пресечен от Станислав Костов. Топката обаче напусна пределите на терена. Башлиев се бори с Александър Василев. Това е ъглов удар. Много бърз е и Александър Василев. Определено Александър Башлиев игра последен с топката тук. Ето тук. Още едно статично положение, след което Берой ще опита да затрудни своя съперник. Докато изминава 18-та минута от началото на срещата. Стилян Николов с глава. Антон Костадинов. Чудесни опции при тази контратака на Пирин. Хубаво подаване към Димитър Благов. Топката отново е върната към Тони Тасев. Той е в наказателното поле, бе изтласкан от там. Благов пак. Кощърна. Благов. Отново Кристиан Кощърна. Грешка на Кощърна. Не успя да намери Тодор Траянов. Измъкна се Немanja Милисавлевич. Веселин Пенев. Кухей Като. Милисавлевич. Божилов. Още един пас назад. Илия Миланов търси Георги Божилов. Много добре действа за пореден път от началото на срещата Алешандре Ханс. Като че ли все още намираше ритъма си Алешандре Ханс срещу ЦСКА, макар и там със сигурност да не остави лоши впечатления с играта си. До тук в срещата е доста уверен. 20 минути от началото на матча, почти. Неуспешно центриране на Венци Василев и още веднъж Берое, въпреки че има инициативата, не успява да притесни дори минимално Пирин. Един блокиран изстрел. Това е всичко, с което старозагорци могат да се похвалят от към положения пред вратата на Красимир Костов. Димитър Благов бе изпреварен от Венци Василев. Доста по-висок е Венци Василев от човека, за когото трябва да се грижи. Поне в по-голямата част от срещите, докато Димитър Благов е отляво на фланга на атаката на гостите. Нарушението бе тук срещу Станислав Костов, извършено от Кухей Като. Още веднъж непозволените действия на японеца. Той бе избран за номер 1 в двубоя срещу Славия, въпреки че не отбеляза някой от двата гола. Но наистина представянето му бе много добро. Загуби Кощърна. Божилов. Като. Отново Веско Пенев получава отляво. Напълно свободен е и сега използва тези 20 на метра, които имаше пред себе си. Комбинация с Немanja Милисавлевич. Двама футболисти с абсолютно свободна роля. Немanja Милисавлевич и Георги Божилов в състава на Берое. Като че ли Александър Димитров отлично е осъзнал, че Пирин ще действа доста дефанзивно. И именно за това е поставил единствено Кухей Като пред защитната четворка. И добавя още една опция в предни позиции. Центриране на Александър Василев. Не, това бе Веско Пенев, простете. Прекалено активен дори за мен. Пасът бе от Александър Василев. Още един ъглов удар. До момента те не затрудняват кой знае колко много и Краси Костов и хората пред него. Този път малко по-различно изпълнение. Изпълнение обаче, с което Пирин се справи блестящо. Фаулът бе на Александър Василев срещу Димитър Благов. Ето го. Много добре
е наситил средата на терена Стефан Генов. Трима типични дефанзивни полузащитници. И Тодор Траянов, и Стилян Николов, и Антон Костадинов, като за мен е интересно, че Антон Костадинов е най-офанзивният от тримата. Очаквах в тази роля да бъде Тошко Траянов. Доста близо обаче седи Антон Костадинов до Станислав Костов, когато Пирин атакува. Успяха, макар и за съвсем малко, да отнемат топката благоевградчани. Много бързо обаче се прегрупираха беройци. И сега на свой ред имат възможност да контратакуват, след като хубав удар и от втори опит Красимир Костов улови топката. Този път заради тази агресия, която Пирин прояви в противниковата половина, бяха преодолени доста от халфовете. Отвори се свободно пространство и дойде изстрела на Александър Василев. Не най-трудният, с който Красимир Костов трябваше да се справя. Тодор Траянов към Димитър Благов. Измъкта топката Димитър Благов. Няма нарушение. Подвълми се и главният съдия какво да направи тук. Остави обаче играта да продължи Георги Димитров. Определено Димитър Благов можеше и по-добре да продължи топката към Станислав Костов. Като че ли самият футболист на Пирин се зачуди дали няма да чуе съдийския сигнал, поразколеба се след като не го чу, но това бе една никак не лоша възможност за Пирин. Венци Василев. След като Педро Маркеш игра с топката, е извършено нарушение срещу Алекс Колев. Удобна позиция и за пряка стрелба. Неведнъж Немanja Милисавлевич ни е показвал, че разполага с поразяващ ляв крак от подобна дистанция. Мисля си, че Милисавлевич ще бъде човекът, който ще изпълни все пак. Близо сте и Педро Маркеш. Позабави се изпълнението. Да! Маркеш се отдръпна. Изстрел на Милисавлевич. Не му се получи удара. Стилян Николов прати топката далеч напред, там обаче, където няма друг в половината на Берой, освен стража на домакините Благой Макинджиев. Обратно пред наказателното поле на Пирин и още веднъж Алекс Колев без шансове срещу Румен Сандев. Илия Миланов. Милисавлевич. Венци Василев. Хубаво подаване към Георги Божилов. Агресивен, но в рамките на допустимото. Отлична намеса на Алешандре Ханс. Още една. Наистина до тук не изглежда чак толкова трудно за Пирин да озаптява своя домакин. Костов. Към фамилника си Станислав Костов прати топката Красимир Костов. Нападателят на Пирин обаче не успя да се пребори за нея. Тодор Траянов. Сандев. Башлиев. Станислав Костов. Нарушение този път има на Кохейкато срещу Станислав Костов. Бързо бе подновена играта. Башлиев към Антон Костадинов. Видя Тони Тасев на десния фланг. Антон Костадинов не успя обаче да бъде достатъчно прецизен при подаването и овладяването на топката се превърна в мисия невъзможна за нишичкия Тони Тасев. Като
Веселин Пенев. По-активният със сигурност от двамата крайни бранители Веско Пенев, макар и доста напред по терена, много често да бъде и Венци Василев. Повече са атаките отляво обаче на Берое. Хубаво центриране на Веско Пенев. Изпреварен Алекс Колев. До момента отлично си го препредават. За Алекс Колев е думата. Румен Сандев и Алешандре Ханс. Мисля си наистина, че топката тук докосна крака на Александър Башлиев, чак след като бе напуснала с целия си обем терена. Навлизаме в 29-та минута на срещата в Стара Загора. Берое срещу Пирин 0-0 и без опасности пред някоя от двете врати. Пирин се защитава добре, Берое продължава да не намира начин как да стига до положения, след които може да отбележи гол. Тенденция, която започна в миналия кръг, продължава и сега. Илия Миланов, Кохей Като, Иво Иванов. Като. Иво Иванов. И отново много добре групираният Пирин и изтласка Берое в собствената му половина. Там дори не си помислят да пресират съперника си орлетата. Всичките футболисти в червено са зад топката. Очакват поредната атака. Ето я. Като. Педро Маркеш. Центриране на Педро Маркеш. Тук имаше засада със сигурност. Не съм сигурен защо играта продължава. Имаше засада поне от 2 метра. А си мисля, че футболиста на Берое влияеха на играта. Не за друго, а защото в противен случай нямаше да бъде особено трудно за благоевградчани да изчистят. Продължавам да си мисля, че флагът тук трябваше да бъде вдигнат. Поне че да го стори асистент рефера. В крайна сметка не го направи. Извършено нарушение срещу Веско Пенев. Венци Василев. Педро Маркеш, отново Венци Василев. Срещу него Димитър Благов и Антон Костадинов отнеха топката. След това обаче Димитър Благов я загуби. Не обаче и преди да бъде фаулиран от Педро Маркеш. Първи двубой като титуляри за Педро Маркеш. Същото вече казахме и за Алекс Колев. Между другото в първите 3 двубоя от сезона 10 от футболистите бяха едни и същи. Става въпрос за титулярните състави в тези 3 срещи на Берое. Единствената промяна бе в предни позиции. Нека проследим обаче това центриране сега на Кристиян Кощърна. Прекалено далеч топката и от Тони Тасев и от Станислав Костов. Не се стигна дори до минимална опасност тук за вратата на Берое. Още веднъж фаула на Педро Маркеш срещу Димитър Благов. Спорно хвърли топката Веско Пенев и Пирин я овладя. Димитър Благов. Изстрел на Димитър Благов. Топката лети над вратата. Доста интересно изпълнение от Димитър Благов. Човекът, който донесе точката за Пирин срещу ЦСКА в Благоевград, изравнявайки резултата тогава. Отново с чудесен изстрел. Тогава с левия крак. Сега пробва с десния си. Докосна топката Благой Макенджиев. Много силна е връзката и на Благой Макенджиев с Благоевград. Защото първите си 50 на матча, които Макенджиев игра в А група в кариерата си, дойдоха именно с екипа на Пирин и той родом от онзи регион. На футболист на Пирин, който лежи на тревата. Румен Сандев е това.
лошо падна тук Румен Сандев след сблъсъка с Георги Божилов. Няма вариант тук обаче Божилов да извършил нарушение. Двата отбора има по един футболист, който до момента се е разписвал по повече от веднъж през този сезон. С 2 гола Георги Божилов за Берое, с 2 гола Влади Златинов за Пирин. Влади Златинов обаче на резервната скамейка за Орлетата. Остана доволен Стефан Генов от представянето на Пирин и не променя състава, който се справи чудесно срещу ЦСКА. Има изобилие от опит на пейката на Пирин. Юлиан Попев, Орлин Старокин, Влади Златинов, Дани Младенов. Ветераните са там. Опитните, най-опитните са там. Доста по-младите обаче също се справят великолепно до тук. Един от най-опитните обаче е на терена. Видяхме влизането на Тони Костадинов. И той не наруши правилата. Сърцат футболист Антон Костадинов. Грешка на Тодор Траянов. Педро Маркеш влиза в наказателното поле. Педро Маркеш. Това е добра възможност за Берое. И стрелът на Александър Василев обаче е блокиран и още веднъж ще се наложи на Краси Костов да прави спасяване. А пак има футболист на Пирин на тревата. Да видим защо. Ето тук Алекс Колев като че ли удари Румен Сандев. Не бе чак толкова сериозен обаче този удар. Не съм сигурен дали той е футболистът, който лежи на тревата. По-скоро може би Алешандре Ханс или пък не. Не е Ханс. Залагам на Сандев заради ето това. Точно така. Партньорът на Алешандре Ханс. Втори удар получи Румен Сандев. Само в рамките на няколко минути. Първо от Георги Божилов, сега и от Алекс Колев. Не мисля обаче, че Алекс Колев направи нещо тук, което да трябва да бъде санкционирано. Зае по-добрата позиция. Игра твърдо, но се бореше за топката и много добре я пропусна зад гърба си, за да може да се стигне и до изстрел на Александър Василев. Изстрел обаче, който пак не притесни Красимир Костов. Остават 10 минути до края на първото полувреме. Все още в Стара Загора властва нулевото равенство. Берое атакува, Пирин се брани. А голови положения няма. Кохей Като. Милисавлевич. Може би футболистът в зелено-бял, който най-често играе с топката. Алекс Колев тук излезе пред защитата. Георги Божилов, центриране в наказателното поле. Там Александър Василев връща топката назад. И пак Стилян Николов стига до нея, за да я изчисти преди да се стигне до изстрел. Още веднъж хубавото подаване на Педро Маркеш към Георги Божилов. Той веднага опита да намери Алекс Колев. Там се бе включил Веско Пенев. Изпреварен обаче бе Александър Василев. Не чак толкова често можем да видим Веско Пенев чак толкова активен. Още веднъж го намираме в наказателното поле на Пирин. Много напред са пратили крайните бранители на Берое. Това има, разбира се, своето логично обяснение, защото хората, които трябва да оказват натиск върху тях от страна на Пирин, също са прибрани пред наказателното поле. Центрирането тук без Алекс Колев. Това ще бъде ъглов удар за Берое. Венци Василев прати топката там, където Алекс Колев трябваше да я продължи към вратата. Още веднъж обаче бе блокиран. Започва обаче да се усилва напрежението пред Красимир Костов. Тенденция от вече 3-4 минути. Започнаха да стават по-опасни, малко по-интересни атаките на Берое. А Пирин се дръпна още 5-10 метра назад.
И вече събитията се водят почти изцяло, не само в половината на Благоевградчани, а в близост и вътре в наказателното им поле. Центриране на Милисавлевич. Башлиев с глава. И Тодор Траянов може да подхване контратака. Тони Тасев тича, получава подаване. Именно това адресата на този пас. Хубав бе пасът. Отлична изява обаче, струва ми се, на Педро Маркеш там. Върна се много бързо Педрито, за да докосне топката. Точно толкова, че да я направи невъзможна за овладяване от Тони Тасев. Пирин изглежда опасен, когато контратакува. Показа го един-два пъти. Да, може и да не завърши атаките си, да не се стигна до опасни удари, да няма положение пред Благой Макинджиев, но със скоростта на Тони Тасев. Този стил на Стефан Генов изобщо не изглежда лишен от логика. И докато резултатът е 0-0, Берое трябва да внимава. Именно за това Антон Костадинов се доближи до Иво Иванов. Иво Иванов обаче веднага се освободи от топката. Сега също Илия Миланов. Подаване към Венци Василев. О, това изглежда много интересно. Позасуети се обаче Георги Божилов, бе изпреварен и Алекс Колев. Миг на несъсредоточени действия от страна на Благоевградчани. Пропуснаха първата възможност да изчистят топката и след това стана много опасно за тях. Нито обаче Георги Божилов, нито Алекс Колев успяха да нанесат изстрел. Това е проблемът на Берое. До тук няма кой да стреля, няма кой да си чиста позиция за стрелба. Изключително техничен за височината си особено е Георги Божилов. Този път обаче именно техниката бе това, което го предаде, докато ние вече навлизаме в заключителните минути на първото полувреме. В 40-та сме. Димитър Благов. Много тежка е задачата на Станислав Костов. Голяма е дистанцията между халфовете и него. И когато трябва да се бори за топката, да я задържи, да успее да включи свои съотборници в опитите на Пирин да атакува. Той често се изправя не само срещу Иво Иванов, но и срещу Илия Миланов. И двамата доста по-снажни, доста по-здрави от Станислав Костов. Бивш футболист на Берое, между другото. Премина и през ЦСК и той от Благоевградския регион. Юноша на Пирин. Тодор Траянов преследваше Александър Василев. Сега Александър Василев зад гърба на Алекс Колев. Георги Божилов отиде от другата страна. Тримата зад Алекс Колев вече на 2, дори на 3 пъти смениха своите позиции. Педрито и Александър Василев сега са вътре, зад гърба на нападателя. А на фланговете Милисавлевич и от другата страна Георги Божилов. Не, че тези промени за сега имат някакъв ефект. Не изглежда изненадано от това, което прави Берое. Дефанзивната линия на Пирин. Не можем да отречем, че имаше напрегнати моменти. Толкова обаче до там за гостите. Божилов. Като. Александър Василев. Като се включва и получава. Дублиран от Василев. Задържа Кухей Като. Сега подаден на Александър Василев. Зад него Немanja Милисавлевич. Не се получи този триъгълник. И добра работа в защита за пореден път на Димитър Благов, а след това срещу него е извършено нарушение. Това, което прави задачата на Берое е толкова трудна, е тази жертвоготовност от футболистите на Пирин. Те много си помагат, много близо стоят един до друг. Много твърди са при влизанията.
и не дават и секунда свобода на тези, които могат да измислят интересните неща за Берое. Венци Василев, Божилов. Опита се да динамизира действията Георги Божилов. Александър Василев обаче не успя да открути подаването от Божилов. Тони Тасев. Тъч за Пирин. Рядък момент е това в последните 10, дори 15 минути. И изобщо през първото по време в интерес на истината. Пирин да се задържи за малко повече секунди пред наказателното поле на Берое. Много се бори Станислав Костов и този път обаче топката му бе отнета. Пенев към Педро Маркеш. Тъч за Берое, бързо е изпълнен. Веселин Пенев към Алекс Колев. Силен изгръб към вратата Алекс Колев. Добре задържа топката. Не бе прецизен обаче при подаването си към Педрито. Започна да свиква вече с установката Педро Маркеш. Дойде през миналия сезон във втората му половина. Все още обаче не успява да остави този отпечатък върху играта на Берое, който със сигурност и на португалеца му се иска. Божилов. Отмъкна му топката Стилян Николов. Не успя обаче да продължи атаката. Румен Сандев. Нарушение срещу Антон Костадинов, извършено от Георги Божилов. Много лесно различим Георги Божилов. Димитър Благов. Подаване на Димитър Благов. Бе наясно с това какво опитва да направи Димитър Благов, Благой Макенджиев. Излезе 7-8 метра напред и улови Алекс Колев. Милисавлевич сбърка. Топката обаче остава в притежание на домакините. Пита Веселин Пенев да изведе Милисавлевич зад гърба на Александър Башлиев. Пасът му обаче бе пресечен и това бе разгадано от Пирин. Измина редовното време на първата част. 60 допълнителни секунди. Явно няма да се случи нещо особено интересно в тях. Тук се колебаят съдиите точно какво да отсъдят. Чак сега асистент рефера изчака решението на Георги Димитров и след това посочи флагчето за изпълнение на глав удар. Тук, ако бяха малко по-хитри, орлетата може би щяха да убедят Георги Димитров, че не техен футболист е играл последен с топката, защото и Георги Димитров със сигурност не бе сигурен тук. Чакаше сигнал от своя асистент. Той обаче не дойде и това е решението, което Георги Димитров взе. Центриране и изстрел на Георги Божилов над вратата. И това като че ли ще бъде и последното действие на първото полувреме. Защото след като Красимир Костов поднови играта, ще чуем и последния съдийски сигнал. Чухме го дори преди Краси Костов да поднови играта. След определено не най-интересното първо полувреме от началото на сезона в първа професионална лига, но левото равенство остава актуално в битката между Берое и Пирин в Стара Загора. Надяваме се на много повече ситуации, на много по-интересни неща след почивката. Да коментират видяното сега в студиото Димитър Тренев и неговият гост. От тук се разделяме за около четвърт час. След това обратно, за да видим какво са ни приготвили старозагорци и благоевградчани във втория епизод от тяхната битка в тази среща. Там си марморна. Окей, бе.
Да. Обратно на стадион Берое в Стара Загора, където след 45 минути игра Берое и Пирин ще продължат противоборството помежду си все още при равен резултат 0-0, без голови положения пред някои от двата отбора през първото полувреме. Берое бе този тим, който прати играта в половината на своя съперник. Пирин обаче се защитаваше много добре, опитваше се да контратакува тогава, когато това бе възможно, безрезултатно. Обаче какво са ни подготвили през второто полувреме двата отбора? Надяваме се не още от същото. Мисля си, че едно попадение ще промени коренно при това тази среща. А дали няма и промяна в състава на гостите? Струва ми се, че мернах Орлин Старокин да се появява на терена. Именно той е край тъч линията и Стефан Геров изглежда ще направи рокада още на старта на втората част. Кристиан Кощърн ще бъде човекът, който ще напусне терена, а кой ще заиграе отляво на отбраната предстои да разберем след влизането на Орлин Старокин. Без промени в състава на Берое след първите 45 минути. Като че ли тъкмо Орлин Старокин. Да, точно той застава отляво на защитата. Преимуществено Орлин Старокин действа в центъра на халфовата линия. Сега обаче ще ми бъде интересно да разбера дали тази смяна е била принудителна, но не мисля, че Кристиан Кощърн се справи лошо през първото полувреме. Затова съм по-склонен наистина да вярвам, че става въпрос за някакъв здравословен проблем. В противен случай едва ли Стефан Генов би се лишил от футболист, който бе доста стабилен през първото полувреме. Чакаме първия съдийски сигнал и за втората част на Георги Димитров. Ето го и него. Нищо изненадващо не се случи, между другото, през първото полувреме, а именно това, че двата отбора се оттеглиха на почивката при паритет, защото във всеки от трите двубоя до момента на Берое равенството властваше след 45 минути на двубоите на старозагорци. В 3 от 4 мача пък на Пирин също резултатът бе равен след 45 минути игра. Единственото изключение бе при визитата на Дунав Русе в Разград, когато още преди почивката Дунав отбеляза попадението, с което в последствие спечели матча. По този начин нанесе на Пирин второто поражение на отбора през настоящата кампания. Илия Миланов към Иво Иванов. Поне като поведение на терена изглежда няма да видим нещо по-различно от двата отбора.
Много по-нападателният ще бъде Берое. Но Пирин се защити отлично през цялото първо полувреме. Все още обаче не е създал шанса, който да използва, за да се стигне до разлика в полза на Благоев Грачани. И хубаво бе това включване на Кохей Като. 1-0. Страхотен гол на японеца. Дебютно попадение за Кохей Като в първа професионална лига. Асистенцията дойде от Георги Божилов. Цялата атака на Бероев бе превъзходна. По-малко от 90 секунди след началото на втората част. Ето го попадението, което искахме. Попадението, което със сигурност сега ще направи матча коренно различен. 1-0 за Берое, 47 минута, автор на гола Кохей Като. Каменно изражение от Александър Димитров. Вижте още веднъж обаче комбинацията между Кохей Като и Георги Божилов. Не! Алекс Колев бе човекът, между другото. Моля да ме извините за тази неточност. Човекът с асистенцията към Кохей Като. Отлична визия от Алекс Колев с едно докосване. Прати топката право на пътя на Кохей Като. Тук обаче си мисля, че можем да имаме много въпроси към действията на Алешандре Ханс. Башлиев. Сега Пирин ще трябва да започне да мисли как да връща гола, което автоматично означава, че орлетата ще трябва да заиграта доста по-офанзивно. Тодор Траянов. Нарушение срещу Немanja Милисавлевич. Ето го фаула, който Тодор Траянов извърши. Без никакво съмнение. Много променя нещата този гол. А това бе началото на второто полувреме, за което Александър Димитров настояваше. Най-сетне нещо на скорост, нещо нестандартно. Но си мисля, че това попадение дойде не и без помощта на пасивността на Алешандре Ханс. Сега именно бразилецът извърши този фаул. Изстрел на Веселин Пенев. Далеч страни премина топката от вратата. Още веднъж непозволените действия на Румен Сандев. Определено оправда присъствието си на терена Алекс Колев. Траянов се размина с топката. Прекрасни действия от Александър Василев, струва ми се. Колев. Няма нарушение тук. А топката бе пратена в наказателното поле от зоната, която Орлин Старокин трябваше да охранява. Отляво на фланга на защитата на Пирин. Траянов. Дали пък тази корекция, продължавам да си мисля, че бе по-скоро принудителна. Не наруши химията в защитата на Пирин, защото много скоро видяхме още веднъж действията на Орлин Старокин от преди малко, които не бяха санкционирани. Но на практика веднага след подновяването на играта Берое удари. И удари от зоната, където дойде промяната за Пирин. Божилов. Срещу него Стилян Николов. Чудесна игра в защита на Стилян Николов. Антон Костадинов. Задържа Тони Костадинов. Траянов. Старокин. Благов. Няма нарушение срещу Димитър Благов. Румен Сандев. Не максимално уверено първия път. Веднага след това обаче Румен Сандев върна към Краси Костов, който оцели Алешандре Ханс. Бразилецът въпреки това успя да овладее. Продължава обаче Димитър Благов явно да изпитва болка. Ето тук
бе застъпен. Чудесен кадър, който дойде да ни покаже, че може би наистина трябваше играта да бъде спряна, нарушение да бъде отсъдено за Пирин. Башлиев, грешка на Александър Башлиев. Изглеждат разколебани благоевградчани. Божилов. Сега е моментът, в който Берое може да реши всичко. Загуби баланс си Антон Костадинов. Кохей Като отне. След това и срещу него, като че ли бе извършено нарушение. Атаката на Берое продължава, затова играта не е спряна. Милисавлевич към Божилов, който владява в наказателното поле. Центриране на Георги Божилов, далеч обаче от Алекс Колев. Не бе добро това подаване. И отново Божилов. И пак Стилян Николов бе човекът, който постави крак на пътя на топката. Като. Изпълнени с увереност изведнъж домакините. Педро Маркеш. Няма нарушение срещу Педрито. Тодор Траянов, Алешандре Ханс. Търси Станислав Костов, който игра с топката. Веднага обаче му отне Илия Миланов. Няма чак толкова много работа Илия Миланов и Иво Иванов. До момента обаче вършат великолепно. Отново Илия Миланов. Александър Колев изпревари Алешандре Хан, след това успя да запази топката в пределите на терена. Нямаше обаче човек, който да подкрепи Александър Колев. Иначе всичко свърши идеално. Алекс Колев тук. Веселин Пенев изпревари Тони Тасев. Обещаващо начало на мача за Тони Тасев, след това обаче се позагуби много по-рядко. Играеше с топката и в втората половина от първата част, и в началото на второто полувреме. Башлиев. Стилян Николов, отново Александър Башлиев. Тодор Траянов. Задържа. Отмъкна топката Стилян Николов. Тасев. Траянов, Николов. И загубиха орлетата. Възможност за контратака на Берое. Набра скорост Немanja Милисавлевич. Пасте надясно към Венци Василев. Има три опции пред себе си Венци Василев. Центриране. Право там, където бе позициониран Алешандре Ханс. Кохей Като. Игра с ръка на Румен Сандев. Бързо бе изпълнено статичното положение. Центриране на Педро Маркеш. Адресатът бе Георги Божилов. Старокин. Димитър Благов. Тодор Траянов. Спорно подаване. Стилян Николов остави топката зад гърба си. Тя стигна до Александър Башлиев. Още една грешка на Башлиев. Някак разконцентриран изглежда Башлиев през второто полувреме. Всичко му се получи през първото. Изчистена бе играта му от грешки. Сега обаче две само в рамките на 4-5 минутки. Евертон Джилио Том ще замени Георги Божилов. Доста по-дефанзивно настроен Евертон Джилио Том от Георги Божилов. Сега вече на гърба на аванса, който има в резултата. Александър Димитров вече мисли за сигурността си. Добавя още един човек до Кохей Като в ролята на дефанзивен полузащитник. Стилян Николов. Башлиев. До момента Пирин не успява да отвърне. В миналия кръг в подобна роля бяха благоевградчани. Успяха да се възстановят и да изравнят резултата, да стигнат до точката.
срещу ЦСК. Няма нарушение сега. Антон Костадинов, Димитър Благов. Добре се справи първоначално с Венци Василев. Топката обаче отиде много в страни, за да бъде заплаха тази атака на Пирин за Благой Макинджиев. Тони Тасев. Грешка на Антон Костадинов. Не бе добро подаването. Педро Маркеш. Кухей Като. Човекът, който разделя двата отбора до тук. Прекрасно включване от дълбочина на Кухей Като. Никой не го последва в наказателното поле на Пирин. И след това от упор буквално разстреля Красимир Костов, не давайки и минимален шанс на стража на Пирин да се намеси. Милисавлевич. Александър Василев отново. Немanja Милисавлевич. Василев назад към Веселин Пенев. Сега вече е много по-лесно на Берое. Тимът се чувства добре, когато топката е в негово владение. Милисавлевич. Достатъчно търпелив е. Хубаво владя. Веско Пенев. И спечели странично хвърляне за своя отбор. Това ще бъде ъгълов удар. Дойде в повече техниката от Тони Тасев. А тази непримиримост, която Александър Василев демонстрира тук на два пъти, провокира тази грешка. И ако след това статично положение се случи нещо, а именно втори гол за Берое, ролята на Александър Василев ще бъде огромна. Сега именно той центрира. Подаването му обаче бе пресечено. Прекалено дълбоко в собствената си половина обаче е Пирин, за да бъде някаква заплаха за защитата на Берое. Нарушение срещу Като. Не е доволен Тони Костадинов от нещо, което е направил Тони Тасев. Дали все още не се разбират за това, което се случи при предходната ситуация, когато Тони Тасев сдържа топката прекалено дълго и тя напусна очертанията на терена. Вместо да се освободи, доста по-бързо от нея. Илия Миланов. Пак той. Възможност за Александър Василев. В наказателното поле Александър Василев спряне от Башлиев, който сега задържа и той обаче не успя дори да даде началото на атака на Пирин. Отново се бори Станислав Костов, без успех обаче срещу Евертон Джилио Том. Продължава една тревожна тенденция за Пирин. О, това е много интересно. Няма гол. Трима футболисти лежат на земята. Искаха гостите нарушение срещу Румен Сандев. Прието това центриране. Чудесно отскочи Алекс Колев. Не мисля, че имаше фал по-скоро. Красимир Костов със своето излизане се блъста в Румен Сандев ето тук. Много важна намеса на Алешандре Хан срещу Кухей Като. Можеше японецът да отбележи второто си попадение в двубой. Опита се да бъде буквално навсякъде Кухей Като и стигна пръв до топката, между другото. Румен Сандев бе наранен от Красимир Костов тук, не от Алекс Колев. И след това жизнено важната за съдбата на Пирин в тази среща намеса на Алешандре Ханс. Ако можем да говорим за това, че Ханс има известна вина при това попадение, то тук той като че ли я изкупи или поне част от нея, предотвратявайки сигурен втори гол. Защото ако не бе докосването на Алешандре Ханс, Берое вече ще да води с 2-0, ако Кухей Като да е реализирал второто си попадение в срещата. Четвърт час след началото на второто полувреме. Горе-долу тук е моментът, в който обичайно ви подсещаме за това, че имате възможност да гласувате за футболиста
който е направил най-сериозно впечатление в срещата. Направете го на сайта Gong.bg. Човекът, който изберете вие, ще получи от нас бутилка шампанско и званието номер 1 в двубоя. Кохей Като вече има една такава награда, като че ли е фаворит и за още една. Сега играта ще бъде подновена. Центриране в наказателното поле. Алешандре Ханс скочи и изчисти. Точно когато се стигна до положението, при което Алешандре Ханс се намеси срещу Кохей Като, започнах да ви разказвам за една много тревожна тенденция в тима на Пирин, която се наблюдава от началото на сезона. Кохей Като иска да се върне на терена, все още обаче не получава. Шанс да го стори, сега вече. Пирин все още е без суха мрежа през този сезон. Това е притеснителната за Стефан Генов статистика и в тази среща серията ще продължи. А Кохей Като ще трябва да смени екипировката си след удара, който получи. Не мисля обаче, че може да става дума за нарушение на Алешандре Ханс срещу Кохей Като. Играй с топката Алешандре Ханс, особено в тази зона. Трудно, много трудно можеше Георги Димитров да отсъди фаул. И още веднъж, след като Ханс и докосна топката, току пред опразнената врата. Временно Берое с човек по-малко на терена. Башлиев. Може ли от това пък да се възползва Пирин? Отново Александър Башлиев. Димитър Благов. Добра техника от Димитър Благов. Бе преследван от Том. Освободи се бързо от топката обаче и го направи добре. Башлиев. Тони Тасев отишъл отляво. Димитър Благов сега отдясно. Стилян Николов. Антон Костадинов. Отново Стилян Николов. Башлиев се бори в наказателното поле и сега овладя. Тодор Траянов. Удар на Тодор Траянов. Топката рикошира в Станислав Костов. И отиде далеч от вратата. Имаше игра с ръка на Станислав Костов тук, което не остана незабелязано от реферите. Чистият фланелката на Кохей Като тук, вместо да му дадат нова от щаба на Берое. Мисля си, че Кохей Като можеше доста по-бързо да получи нова фланелка и да се завърне на терена, вместо вече трета минута Берое да играе с човек по-малко на терена. Старокин. Антон Костадинов загуби топката, след това извърши нарушение, което със сигурност ще му донесе жълт картон срещу Педро Маркес, бе фалът. Първо официално предупреждение в матча, получава го един обичайен заподозрян, между другото, Тони Костадинов, футболист, който буквално гори в играта и някак няма да е пълен двубоят, няма да е завършен, ако не получи жълт картон на Антон Костадинов. Костов се бори. Остана топката в пределите на терена. Току-що получих една много интересна информация.
Дебют през този сезон ще направи един от футболистите, направили най-сериозно впечатление в състава на Берое в последните две кампании. Атанас Зехиров, едно момче, което доста дълго време се възстановяваше от контузия. Очакваше се, между другото, Зехиров да попадне в групата на Берое и в миналия кръг срещу Нефтохимик да седне на резервната скамейка. Бе изчакано обаче, предпазливо. Сега той не само е на пейката, за Атанас Зехиров говоря, разбира се, но и ще се появи на терена. Подготвя се и промяна в Пирин, където съвсем след малко ще видим включването на един от най-опитните футболисти в редиците на благоевградчани, Дани Младенов. Човекът, който ще напусне, е Станислав Костов. Без типичен централен нападател ще заиграят орлетата. Нарушение на Педро Маркеш срещу Антон Костадинов. Около четвърт до края на тази среща. Берое Пирин 1-0 с единственото падение на Кохей Като на старта на второто полувреме. Аплодисменти от домакинските привърженици, защото се завръща един от хората, които, особено през миналия сезон, се представиха превъзходно за Берое в шампионатните двубои на тима. Имаше доста главоболията на Зехиров в двата мача срещу ЦСКА за купата, срещу Станислав Маламов. Затова акцентирах върху шампионатните двубои. Прекрасната форма на Атанас Зехиров обаче му донеси повиквателна за националния отбор на България. И това не бе чак толкова отдавна, преди няколко месеца. Сега на първо място Атанас Зехиров трябва да се върне към най-доброто си физическо състояние, след това и към оптималната си форма. Но обратно ще трябва да си пробие път в титулярния състав на Берое. Защото в негово отсъствие е много стабилен по десния фланг на защитата е Венци Василев. Спорно подаване на Тодор Траянов към Румен Сандев. Изпревари обаче Румен Сандев Алекс Колев. Няма да ви кажа нищо изненадващо. Тони Тасев бе надскочен. Венци Василев напуска, вместо него Атанас Зехиров. Нищо няма да се промени от към схема на игра на домакините. Атанас Зехиров ще застане отдясно на отбраната. Много активен бе Венци Василев в тази среща. Домакинските привърженици са доволни отново. Виждат един от любимците си на терена. И Дани Младенов вече замени Станислав Костов. Просто изглеждаше обречена каузата, за която Станислав Костов се бореше през по-голямата част от този двубой. Далеч пред своите съотборници, в клещите на двамата, много добре представили се до тук поне централни бранители. Никакви шансове за Станислав Костов. Ще бъде ли по-различна ситуацията сега, когато Дани Младенов застава на върха на атаката? Той ще бъде футболистът в предни позиции за Пирин от тук до края на матча. 20 минути до края на редовните 90. Първото действие с участието на Дани Младенов бе извършено от нападателя на Пирин нарушение срещу Евертон Джилиотом. Сблъсък между две резерви. Александър Василев. Башлиев. Сандев изчисти. Веселин Пенев. Евертон Джилиотом. Много добре си измъкна от Димитър Благов и от Башлиев. Стреля от границата на наказателното поле. Това, което направи преди изстрела, бе много по-хубаво.
Сега пък нарушението е срещу Дани Младенов. Това бе извършен от Илия Миланов. Димитър Благов ще центрира. Предостави му тази възможност Антон Костадинов. Централните бранители на Пирин плюс Александър Башлиев в половината на Берое. Иво Иванов скочи най-високо. След това и Том игра с топката. Старокин към Стилян Николов, който докосна топката с глава, извърши обаче и нарушение срещу Иво Иванов. Стилян Николов. Помогна си с дясната ръка Стилян Николов. До момента от губещи позиции Пирин спечели точка срещу ЦСК. Допусна и 2 загуби, след като изоставаше първо с 1-2, за да стане и 1-3. Крайният резултат на старта срещу Черно море и разбира се другият от поражението срещу Дунав в Разград с 0-1. Милисавлевич. Взе си пак топката Немanja Милисавлевич. Не успя да отправи удар Алекс Колев. Атаката обаче продължава. Александър Василев, наказателното поле. Александър Василев задържа и продължава да задържа Александър Василев. Центриране. Милисавлевич. Още веднъж топката е подадена в наказателното поле. Много важна намеса на Алешандре Ханс. Странно как толкова дълго време позволиха червените в тази среща на Александър Василев да държи топката, да я владее в наказателното поле. Продължава Алекс Колев да преследва сега Алешандре Ханс. Може и да знае Алекс Колев, че няма да отнеме топката тук. По този начин обаче поставя бранителите под напрежение. Евентуално те могат да сбъркат с паса към човек, който стои по-напред от тях. Много усилия хвърли в матча Алекс Колев. Между другото, съвсем след малко той ще бъде заменен от Ерик Почански. Другия футболист, който е използван на върха на атаката от Александър Димитров. Който ще се наслади на един много солиден старт на сезона. Ако тимът му постигне третата победа в рамките на първите 4 кръга. Поне от към резултати. Това ще бъде супер начало. Изстрел на Дани Младенов като че ли. Или не, Тони Тасев мисля, че бе това. По-скоро Тони Тасев. Да. И двамата дребнички на ръст от коментаторското място на стадион Берое, който е високо над терена. Признавам, че понякога ми е трудно да ги различа. Димитър Благов, който игра сега, е по-лесен заради прическата. Тодор Траянов опита подаване към Тони Тасев. Мисля си, че много по-добре можеше да бъде използван Тони Тасев в матча. Особено след началото, което видяхме от него, а сега в кадър попадне и Венци Бенгюзов, който ще бъде най-вероятно последната промяна, която Стефан Генов ще направи. Още един футболист с по-офанзивни функции. И от един от дефанзивните си полузащитници в лицето на Стилян Николов, Стефан Генов, за да внедри в формацията си Венци Бенгюзов. Ето го Стилян Николов. Дали знае, че това е едно от последните му действия в матча. Пасът към Тодор Траянов. Той сега пък за Румен Сандев. Башлиев. Пирин така и не може да измисли как да постави под напрежение отбраната на Берое.
Дани Младенов. Разбирам, че треньорското ръководство на Берое е направило лека корекция, защото смяната, за която се предполагаше, а именно влизането на Ерик Почански вместо Алекс Колев, ще бъде променена. Нашият репортер на пистата Любо Лозанов е разбрал това. Редакторът Димитър Танев ми го каза току-що. Педро Маркеш ще бъде човекът, който ще напусне. За сега това е актуалната информация. Пенев. Отлична техника на Веселин Пенев. И центриране в наказателното поле. Нямаше игра с ръка по-скоро тук. В реално време от това, което видях, топката се удари в главата на Алешандре Ханс. Веднъж успяхме да се насладим тук на добрите качества в играта на Кохей Като. Страхотен пробив от японеца, не се отказа. Да, в лицето удари топката Алешандре Ханс. Педро Маркеш, вместо него Ерик Почански, от другата страна Венци Бенгюзов, вместо Стилян Николов. И вече разресените 6 смени по 3 в двата отбора са направени. Това са хората, които ще завършат матча и за Берое, и за Пирин. При оставащи 12, около 12 минути до края на редовните 90. Няма да изкара пълни 90 минути на терена Педро Маркес в дебютния си двубой като титуляр през този сезон. Но е изпратен с аплодисменти. Ерик Почански вместо Педрито. Може да бъде доволен от представянето си португалеца. Бенгюзов. Лошо бе центрирането на Венци Бенгюзов. Като че ли все още не е навлязъл в ритъма на тази среща. Пак Венци Бенгюзов. Тодор Траянов, Башлиев. Преследван от Кохей Като, който пак направи достатъчно, за да отнеме и сега Немanja Милисавлевич. Влиза в наказателното поле Милисавлевич, комбинира с Ерик Почански. Том иска топката, Почански я задържа. От остротата, първоначалната острота на тази атака, не остане и помен. Веселин Пенев. Милисавлевич, засада на Ерик Почански. Пропускат никак не лоши възможности старозагорци да решат тази среща, защото бъдете сигурни, няма да има път за Пирин обратно в матча, ако Берое поведе с 2-0. Сега обаче всяка грешка в защитата на Берое може да се окаже фатална и да донесе много разочарование. Не само на домакинските привърженици, но и на Александър Димитров. Разликата остава едно попадение, докато ние навлязохме в заключителните 10 минути на матча. Грешка при изнасянето на топката. От страна на Александър Василев, стори ми се.
Подаване към Дани Младенов, който бе оставен непокрит, не успя обаче да овладее. Дани Младенов. Ханс. Румен Сандев. Башлиев. Почански. Веселин Пенев успя да укрути топката. Не бе най-лесната възможна тя. Нова Ерик Почански. Получи подаване от внимание Милисавлевич. Върна обратно за Сърбия на Почански. Топката обаче този път напусна пределите на терена. Какво предстои за двата отбора след паузата за изиграването на международните мачове? Първа за новата кампания. Следващия кръг. Берое отива в Пловдив, за да гостува на Локомотив Горна Оряховица на стадиона на Пловдивския Локомотив в парка Лаута ще се проведе тази среща. След това домакинство срещу Дунав Русе. И гостуване на ЦСК Локомотив Горна Оряховица Берое. Берое Дунав, ЦСК Берое. Това е програмата на старозагорци в следващите 3 кръга. Не съм сигурен дали първоначално не ви казах Пирин. Грешка на езика, моля да ви извидите. Колкото до рулетата, домакинство на Ботев Пловдив за Пирин на 11 септември, когато Благоевградчани подновят шампионатните си ангажименти. Те, между другото, ще се качат на лагер в Банско. Там е предвидена контрола срещу израелския отбор, където ще бъде тествано едно от новите попълнения в състава на Пирин. Ндуе Муеци, албански нападател. Признавам, никаква идея относно неговите качества. Едва ли някой има тук в България. Освен, разбира се, хората, които са го селектирани. Той, между другото, очаква все още работна виза, на 23 години и се очаква да бъде на разположение на Стефан Генов, именно за двубоя срещу Ботев. Тогава на разположение се очаква да бъде и един доста по-сериозен трансфер, който се случи в Благоевград. Пристигането на Иван Цветков. Той за сега тренира индивидуално. Самия Стефан Генов обаче призна, че очаква след паузата в първенството Пирин дори да е съвсем различен отбор с него на върха на атаката. Ще има и още една опция Стефан Генов за там. Влади Златинов, Станислав Костов и вече, може би най-високопрофилния футболист в тази зона, Иван Цветков от наличните за Пирин. Спекулации относно това, че и Станислав Манолев може да поиграе известно време в Благоевград, ако продължава да не успява да си намери нов отбор. Подготвя се с Пирин, тренира там Станислав Манолев. Стефан Генов говори и по този въпрос, заявявайки, разбира се, че искам Станислав Манолев. Самият той обаче трябва да реши дали ще остане да играе при нас. Това бяха думите, цитирам Стефан Генов. А иначе тимът бе напуснат от Християн Казаков, който дойде от Ботев. Тръгва си от Благоевград без да изиграл нито един официален двубой в офанзивния полузащитник. Има ново лице, между другото, и в Стара Загора. Берое подписа с нападателя Давид Манга. Той дойде с футболен трансфер. Изкара пробен период. Около 10 на дни бе в Стара Загора. За последно този футболист е играл за Апоел Ирон и Кириат Шимона в Израел на 27 години. Национална Централно-Африканската република. 9 мача за представителния тим. Иначе юноша на ПСЖ играе за Мюнхен 1860 и за Партизан, където обаче периодът му е провал си е. Един гол в 11 мача за централен нападател. След това заминава за Израел, където в последните 4 години играе първо за Апоел Рамат Ган, а след това и за Апоел Ирон и Кириат Шимона. И Александър Димитров, и Стефан Генов искаха нови лица в своите отбори. Получават ги, а какъв ще бъде ефектът от тях? Трябва да почакаме, за да разберем, поне до като приключи паузата. Нищо интересно на терена в минутите, в които ви разказвах тези новини в двата лагера.
Освен, разбира се, това, че Берое е вече само на няколко минутки от третия си успех през този сезон в първа професионална лига. Ако двобоят завърши така, или разбира се Берое увеличи преднината си, то тимът ще е събрал 9 от 12 възможни точки. Много солидно начало на сезона. Веселин Пенев. Почански. Добре се обърна, след това обаче без затворен от Румен Сандев. Използва чудесно тялото си Сандев. Изключвайки онзи миг на неразбирателство, по-скоро бе индивидуален проблемът там, струва ми се. Алешандре Ханс не се ориентира, а Кохей Като се възползва и онази ситуация, при която пък Алешандре Ханс трябваше да се намесва решаващо, за да не стане резултата 2-0 отново след това, което сигурно ще да се превърне гол в изстрел на Кохей Като. Като цяло отбраната на Пирин се справи, когато обаче в предни позиции не си направил абсолютно нищо, с което да застрашиш противника, не можеш да очакваш много от срещата. И все пак, все още шанс за Пирин. Надеждата е жива. Тасев. Нарушение срещу Даниел Маденов. Тези статични ситуации трябва да използват гостите, защото, честно казано, не виждам по какъв друг начин биха могли да застрашат Благой Макенджиев, за когото не се наложи да прави спасяване, дори и онзи изстрел на Димитър Благов и без да се бе намесил Благой Макенджиев през първото по време, ако го помните. Топката ще да премине над вратата. Сега могат ли да измислят нещо орлетата? Не, подаването бе към Алешандре Ханс. Прекалено далеч обаче от наказателното поле. Като цяло обобщението от тази среща, пак се оговорихте, че тя не е приключила. Две добри възможности за Берое, една реализирана, нито един шанс пред Пирин. Със сигурност Стефан Генов ще трябва да поработи върху това как Пирин да изглежда по-непредсказуем, по-интересен, по-вариативен при своите атаки. Защото въпреки допуснатото попадение, въпреки факта, че Пирин може би ще загуби за трети път от началото на сезона, поне в тази среща, Пирин в защита изглеждаше добре. Още веднъж изключвайки тези два момента. Когато обаче не вкараш, няма как да спечелиш. Да, толкова просто е. Вече Румен Сандев и Александър Башлиев дълбоко в половината на Берое чакат тези неспирни центрирания. Сега ще видим още едно. Ето го. На Антон Костадинов и Алешандре Ханс е там. Той игра с глава. И въпреки, че претендира, че не той е докоснал топката последен, това просто не е вярно. Удар от вратата. Ще видим и след секунда добавеното време. 180 секунди, толкова като минимално продължение на тази среща назначи Георги Димитров. Много безпроблемен и от съдийска гледна точка двубой трябва да отчетем. Никакви проблеми за Георги Димитров. Поздравления и за футболистите. Много спортсменска среща. По никакъв начин обстановката не бе нажежавана. Тони Тасев се измъкна. Това ли е моментът на Пирин? Тони Тасев в наказателното поле. Опит за центриране. Ъглов удар само. Това изглеждаше като наистина най-добрия шанс за Пирин. А фактът, че пак не се стигна до удари след него. Венци Бенгюзов. Алекс Колев изчисти с глава. Венци Бенгюзов пак може да центрира. Прави го.
по-скоро просто прати топката в ръцете на Благой Макинджиев. Не можеше да помисли за по-добро развитие на тази ситуация Макинджиев, който е на път да се наслади на успех срещу бившия си отбор. Веско Пенев. Не му мръзна да се включва в атака. Помогнал си е с ръкато. Не се и уморява. Страхотен атлет Веселин Пенев. Иначе имаше игра с ръка. И той си мисли, че трябва да получи много висока оценка за усилията си в днешния матч. Докато ние навлизаме в последната минутка от добавеното време. И тук отбраната на Берое няма да бъде дори минимално притеснена, след като Алешандре Ханс е изиграл непозволено. Нарушението бе срещу Алекс Колев. И някъде тук си мисля, че вече просто няма какво да се случи. Бори се Румен Сандев. Не, всъщност Александър Башлиев бе това. Той обаче е първият, който извършил нарушение при това единоборство. А докато фаулът бъде изпълнен, минималното добавено време ще бъде изтекло. Ето го последния съдийски сигнал на тази среща. Берое победи Пирин пред собствена публика с 1-0. Кохей Като, който за първи път се разписа в българския елит, донесе всички точки за Берое. За трети път през този сезон Берое стига до победата. Отлично начало за хората на Александър Димитров. Японецът е големият герой за старозагорци. Берое вече има актив от 9 точки, за да се настани поне временно на третата позиция в временното класиране, да се доближи само на точка от тимовете, които рано задават темпото през този сезон. Черно море и Дунав с 4 двобои и 10 точки. Берое след 4 изиграни мача има 9. Александър Димитров може да бъде доволен от резултата, мисля си може да бъде доволен и от играта на неговите възпитаници, които не дадоха шанс на Пирин, да и не създадоха чак толкова много, създадаха достатъчно обаче, за да вкарат един гол, а този гол се оказа напълно достатъчен, за да бъде сломена съпротивата на Благоев грачани, които за първите си 5 мача допускат 3 поражения и остават в втората половина на класирането с актив от само 4 точки, спечелени от 15 възможни до момента. Стефан Генов наистина може и да приветства паузата за изиграването на международни срещи, защото както самият специалист заяви, Пирин ще изглежда по коренно различен начин след около 2 седмици с двете си нови попълнения. Дали това ще бъде така, само времето ще покаже. За мен бе огромно удоволствие да коментирам тази среща за вас. А сега ви оставям в компанията на водещия на студийната ни програма Димитър Тренев, докато тук Любослав Лозанов ще събира най-интересните мнения. Спокойна вечер от нас!